Сега с моя заповед е активирана втората степен на опасност, която означава подготовка за готовност. И една от мерките за тази готовност е да създадат условия за безпроблемно настаняване, временно, безпроблемно говоря, да не се случи 200-300% населеност на центровете, което създава напрежение в такива центрове от временен тип, т.е. те ще бъдат с фургони и за да могат да бъдат настанявани, ако дойдат повече хора, и да могат да бъдат проверявани, без да нарушаваме процедурата, по която сме го правили до сега. Чухме какво каза министър Бъчварова. Предлагам да започнем от тук. Наистина ли, от вашите наблюдения, от опита, който имате като следите тази тема, нивото на опасност се е вдигнало сериозно? Има ли от какво да се притесняваме? Вижте, всъщност министър Бъчварова каза, че отново мигрантите ще минават свободно в границата, защото ние не се готвиме всъщност да отразиме тази така наречена мигрантска атака, а да ги прибереме и да ги вкараме в филтрационни лагери. Какъв е капацитета, само можем да си мислим, че той ще е достатъчен, но мен, ако ме питате, няма да е достатъчен. Пак ще се пропуска голям процент от тези хора, които минат през граничната бразда, пак ще ни ги връщат от съседните държави. Изобщо, ако наистина има такава голяма опасност от мигрантска тълпа, би трябвало да се концентрираме върху това да спреме да не изпълняваме закона. Тоест, да опазваме, трябва да опазваме границата с всички сили и средства, с които ние разполагаме, но не желаем да ги използваме. Военни, оръжия и така нататък. Когато някой прави престъпление, вие ще го изчакате ли да си извършва това престъпление, и след това да почваме да обмисляме. Ми трябва да видим какво му е настроението, какво го е докарало това престъпление. Ама не е много крайно това, професор? Ама как това? Вижте, това са продължавани престъпления. Значи ние търпиме трета година някакви огромни маси да извършват престъпления, да минават 5-6 граници, и чак когато някой от тези хора, не казвам, че всичките са престъпници, някой от тези хора убие или изнасили някого, тогава почваме да реагираме. Сега, да фокусираме вниманието върху бежанската, нали, криза и тероризма, все едно ние се опитваме да излекуваме симптомите на болестта, а не самата болест. Сега, България е част от тая коалиция срещу ИДИЛ. 60 държави участват в тая коалиция. Има много въпроси. Преди да стартират операция в град Мусул, дали правителство в Ирак ще може да изгради стабилност в този град? Той може да гарантира, че няма да има бежанска вълна. А може ли? Според мен, вижте, има много тези въпроси, трябва да бъдат обсъждани преди началото на тази операция. Ще има, разбира се, този град е гъсто населен, има там около 1 200 000, трябва да се очаква да има бежанска вълна към Турция. И може би оттам, нали, и към Европа. Сега аз може би не съм съгласен с думите на професора, защото България е член от Европейския съюз, има Женевска конвенция, хората, които избягали, може би държавата да разграничи кой наистина е икономически емигрант, кой има нужда, избяга от войната, има нужда от закрила и убежище. Не може смисъл по този начин самата граница да бъде затворена. Има, като ви казах, има европейски директиви. Второ, самите бежанци не искат да останат тук. Аз бях в Германия преди няколко дена, бях на конференция точно по тази тема, бежанците и миграция. Не видях някаква истерия в Германия, макар там живеят около 1 милион. Няма тая истерия. Докато тук всичко предизборно. Заради 2000, колко бежанци има в България? Няма 2000. Не, мисля, че са повече в центровете. Не, няма 2000 в центровете. Значи, това е много, много лош подход да говорим за Женевската конвенция, защото тя касае бежанците, а не мигрантите. Всъщност, нашето законодателство е съобразено с Женевската конвенция. Ако тия хора преминат границата, което не би трябвало да се позволява по българските закони, но законодателят е решил, че макар че е престъпление, ако те веднага се предадат на властите и поискат убежище или някакъв тип закрила, ще се разгледа положението им, тогава те няма да бъдат съдени за това престъпление. Факт е обаче, че поне половината не го правят. Те наистина искат, както казва колегата, да минат през границата и да отидат в Германия. И всички тия приказки, онзи ден Вацлав Клаус казва, абе, тия европейските лидери, те са се побъркали. Всеки път, като става дума за мигрантите, не в никакъв случай не трябва мигрантите да ги свързваме по някакъв начин с престъпност и с тероризъм. Те са се побъркали, защото факт е, че има връзка. Не всички мигранти са престъпници и терористи, но връзката е пряка. И защо се запушва устата? Защо не можем
да говорим за такава връзка, защото се очаква следващата година, 17-та година, да се похарчат 50 милиарда за обгрижване на тези мигранти. Те ще са евтина работна ръка. Още 50 милиарда ще отидат в тъмния бизнес, от контрабандата, от участието, защото мигрантите не са от тези вече. Профила им различен, не са от местата на военни действия. Това беше следващия въпрос. Сега вече с операцията в Мусул, защото чета наблюдатели, примерно, които казват, много е малко вероятно ислямска държава да тръгне в фронтален сблъсък. Те ще се разсеят, ще влязат сред местното население за партизански така нагласи сред сунитите. И вече там не е много ясно какво това може да се очаква. Не само това. Значи в Европа има 20 000 джихадисти, които са свързани с ислямска държава. Тоест в Европа вече има подсигурителна мрежа и когато ги изтласкват, а не ги затворят чувал да ги унищожат, те ще флуктуират навсякъде, включая в Европа, където почвата е подготвена, ще извършват престъпления. Има ли такава опасност сега? Засилва ли се тази опасност след операциите, които наблюдаваме през последните? Да, вижте, един, може би, за разлика от Алкайда, има спящи клетки в Европа, тя има европейски членове. Разбира се, но пак ви казвам, ние не трябва да преекспонираме тези страхове. Дава въпрос, че имаме нова ситуация, да речем сега. И въпрос е дали сме адекватни спрямо нея. Дали това, което е било подхода до тази минута, трябва да остане същото. Имаме протести, между другото, някакво напрежение се нагнетява. Или трябва да се смени логиката? Може би, защото в цяла Европа тази беженска, нали, вълна, тя доведе до ескалирането на ксенофобските прояви. И разбира се, рейтинга на националисти. Като ви казах, не само в България, в други държави има избори в момента. И този въпрос е политизиран. Но до сега е смисъл, нали, като каза професора, че не всички мигранти или беженци са терористи, това значи, че голяма част от тях, следователно това се разбира, че голяма част от тях имат някаква връзка. Според мен това за сега не е доказано. Може да има, разбира се, аз винаги съм казал, че беженците и мигранти не са ангели, но в същото време не са демони. Не трябва, според мен, да политизира този въпрос. Има хора, които имат криминално минало, има хора, европейски членове, като ви казах, които са свързани по някакъв начин с Съедия, а има вълк съединации, който по някакъв... Вие сте с сирийски происход и да, по тази причина можете по-добре да знаете. Истина ли е, че хората, пострадали от войната в Сирия, най-вече се намират в центровете близо до Сирия и да, много по-малко предприемат пътуване към Европа? Точно това е, може би, защото аз ви казах, защото самото това бетуване, то е смъртоносно. Второ, и скъпоструващо. Скъпоструващо това бетуване. В смисъл, един човек, за да бетува от Сирия до Германия, може би около 7-8 хиляди долара. И сега ни остават афганистанци, хора от други държави, които преобладаващо се опитват да влязат. Трябва да си търси решение в дългосрочен план. В смисъл, беженската криза е резултат от войната в Сирия, от дестабилизация в целия Близкия изток. Затова Европа, тъй като сме съседи с Европа в Близкия изток, тя е не само, тя е длъжна, тя може има интерес да участва активно в решаването на политическите кризи в района. Затова в момента Франция и Германия и Англия водят една яростна политика срещу, да кажем, бомбардировки от руските самолети над град Алепо. Има напрежение в момента. Сега, то въпрос е наистина да си кажем нещата, щом стигнахме до геополитическото им решаване. Дали Европа в крайна сметка наистина е страна или се ограничава по-скоро до декларации? И какво всъщност се случва? Защото разбрах, има възможност да се изтъргува една сделка там срещу за Украина, да се направят някакви споразумения. Обаче... В Сирия има геополитическо противопоставяне между САЩ и Русия. Така е. На сирийския терен. И за сметка на интересите на сирийския народ. Също, винаги Европа плаща цената за това противоречие между САЩ и Русия. Всеки път Европа, и в частност Франция, и Англия, и Германия се опитват, или Европа се опитва да взема независима политика, различна от тази на САЩ и Русия, бива наказана или с беженска криза, или с терористични атаки. Значи, вижте, пак започнахме да говорим както преди 3 години за беженска криза. Няма никаква беженска криза, има мигрантска криза. Голяма част от тия хора не са беженци. Те отиват някъде, защото са разбрали, че там много леко ще си изхарват прехраната, дори без да работят. А тъй като Европа много лесно се обедини, когато трябваше да създаде общ пазар. Аз се питам до кога ще се мотаят, за да се обединят, да си създадат общи структури, като подобна на тази, която се създаде сега за опазване на границата, за разузнаване, за контраразузнаване, за борба с организираната престъпност. Ми промени се профила на тия хора, дето тичат през границите. През 14-та година бяха 8% афганистанци, сега са 24% афганистанци. Те не са от тия огнища вече. Огромна част са албанци и косовари. Това са хора, които отиват в Европа на подготвена почва. Там съществуват банди от такива хора, които търгуват с хора, занимават се с организиране на проституция.
И Европа си затваря очите, че всичко става с това огромно пътуване на хора напред-назад, защото става дума за много пари. Но какво казва онзи ден министър на вътрешните работи? Казва ми, ние сме сигурни, че тук има 400 агента на МИТ, на турското разузнаване, които издирват хората на Гюлен, плашат хората, пребиват някои и така нататък. Ми, тази тълпа е хранителната среда на всички разузнавания, които използват. И в тази връзка, дайте да видим наистина, променя ли се ролята на Турция и как динамично се развиват отношенията между Турция и Европа, между Турция и съседите и в този конфликт? В момента как изглеждат нещата според вас? В сегашната коалиция срещу, нали, в сегашната операция срещу Мусул има разногласия между участници в тази коалиция. Така е. Турция не иска кюрдите да участват, кюрдите не искат шиитите да участват, иранците и боискат от Багдад Турция да не участва. В смисъл, те имат наистина геополитически разногласия. Обаче, каквото и да се случи, вълната идва към Турция. Разбира се, там в момента има около 3 милиона сирийски бежанци. Турция използва това като инструмент за натиск върху Европа. Други хора казват, трябва да шантажира Европа. Не само това. И сирийския режим го прави, и Русия го прави. Защото, в смисъл, тези войни и действия в град Алепо, това значи, те ще тласкат голяма част от хората да избягат към Турция. От Турция те трябва да избягат някъде. Четох една статия, едно изследване на Шпигел, германското издание, което се казва нещо много интересно, че Турция филтрира много внимателно бежанския поток и задържа хората, които са с висше образование, които имат специални възможности да изпълняват професионално, докато така, се освобождава много целенасочено от тези, които трудно биха се справили, маргинализираната част от тази вълна. В тези лагери им се дава подробната информация за това какви маршрути би трябвало да следват, за да стигнат до Германия. Така че да, Турция си гледа своите интереси и тази търговия, тя е свойствена за Азия, за азиатския свят. Турция не носи представи въобще едно политическо действие без пазарлък. И ние това виждаме всъщност. Тя ни притиска. Какво ще случи? Много, между другото, разузнавателна информация показва, че на много от тези хора им се издават турски паспорти. И този натиск да се пътува свободно без визи на турските граждани ще ни доведе огромно количество кюрди, които са подозирани в тероризъм. Ще ни доведе хора, които не са турци по рождение, а са получили сега паспорти и са станали граждани. Много е опасно това. Не, първо самата... Има хиляди сирийски лекари в Германия в момента. Бежанци. В смисъл, самата информация, че тя селектива Турция изпраща или не изпраща, не знам колко точно тая информация. Цитирам Шпигел. Да, второ, в смисъл, имаше такава идея за определени хора да получат турско гражданство. Определени хора от 3 милиона. Затова, докато те получават, може да мине 2-3 години или 4 години. Да. В смисъл, такава опасност и риск, според мен, е въпрос на бабулизъм в момента. Правят го в момента, казва германското разузнаване. Искам да ви кажа, в смисъл, в Турция има, като ви казах, има 3 милиона. Цяла Европа няма 1 милион от сирийските граждани. В Ливан 5 милиона населението има 1 милион и 200. В Йордания 5 милиона населението има 1 милион и 200. Не е достатъчно изпращам, аз като ви казах, на хуманитарни помощи. Тези аз имам информация, защото имам роднини в Йордания, в беженските лагери. Ситуация е катастрофална. Катастрофална. И затова хората няма какво вече да те... Смисъл, вече загубени надежда, че скоро войната в Сирия ще свърши, те нямат друга алтернатива. Нямат работа, нямат пари, децата не ходят на училище. Просто нещата наистина са отчаяни. А това е първата стъпка към радикализация. Първата стъпка, която хората са отчаяни. Затова ви казах, че Европа, тя има интерес да участва активно наистина, не само с пращане на помощи на тези държави, а участва в намирането на изход от кризата това в Сирия. Това е ясно, но аз се страхувам, че ние вече трябва да се справим с последствията. Нали? Всичко останало така, е в рамките на... Така, тези 2 милиона са на лице в Германия. 1 милион легално, 1 милион нелегално. И какво правим тук нататък? Значи три са степените на опасност, ние се намираме на втора степен. Вие лично смятате ли и колко по-рано ще разберем, че тази вълна се насочва към нас? Когато видим такива специфични физиономии да се разхождат из града на големи тълпи, тогава ще разберем, защото медиите са под натиск и въпреки това съобщават, когато им стане известно за така по-големи тълпи, които са минали на границите. Аз мисля, че концентрацията трябва да е не върху създаване на лагери, които като едни буферни зони да поемат миналите границата, а просто да си пазим границата. Ако не желаем да си пазим, дайте да махнем в много закони има и в Конституцията членове, които ни задължават да пазим границата. Щом свободното, границата пречи на свободното движение на хора и на демокрацията, дайте да я махнем.
границата? За какво ни е граница, която се води формално и всеки може да минава и да извършва престъпление? А що се отнася до колегата, той набляга на сирийците, но сирийците отдавна вече две години не са много хора в тая мигрантска вълна. Според мен вече наистина говорим за много по-различен състав на тази вълна. България има право, разбира се, да защитава границите, да обазва граници, да защитава национална сигурност, но цялата, като ви казах, политиката на държавата и на опозицията в момента може да се характеризира с една дума – популизъм. Те не търсят реални решения на беженския въпрос. Просто в момента А защо не ги търсят, след като... Аз ви казах, в смисъл, те все отлагат във времето. Не, аз ви разбирам, че политическите решения на високо ниво в Европа трябва да се участва в тях. Не, само и в България. Говорим в момента. Ето ви казвам, след изборите, буканете ми тук при вас, дали ще говорят, дали правителство ще говори също това темпо за бежанците. Аз и друго искам да питам сега, за този параграф 108. Какво ще правят тези хора, ако да речем кметовете се съгласят в техните населени места да бъдат направени такива центрове? Аз ще ви кажа, имаше преди 3 години, бяха в Северна Сирия. Често бътвах до там. Имаше такава идея, която и Турция също я лансираше, но тя бе отхвърлена от Европейския съюз и от САЩ. Цялата турско-сирийска граница е 900 км. Турция предлагаше тогава, там да бъдат, и в момента даже предлага. Финални там, думи са това. Да, зона за сигурност. Да. Там да бъдат настанени сирийските беженци. Или там да бъдат върнати. Но Европа отхвърли тази идея, защото тя има нужда от въздушна охрана тази зона. И тя я отхвърли. Аз мисля, че колебливото отношение на Европа по отношение на спирането на мигрантите през европейските граници и отказа от това да се говори твърдо за огромното мигрантско присъствие в сърцето на Европа, се дължи на това, че големи компании считат, че ще реализират огромни печалби. Тъй като само за следващата година става дума за 50 милиарда. И в Германия идва избори. Тези избори трябва от някъде да дойдат пари за тях. Всички ще си затварят устата и очите, а немските граждани вече го чувстват на собствения гръб. Моята дъщеря живее в Берлин. Yeah. Всяка вечер до тях обират от мигрантския, от общежитието, в което живеят мигранти, обират съседните къщи. Не са от сирийци. Разбрах ви. Тази тема може да продължи много дълго и ще продължава.